Здравейте на всички, аз съм Стан и днес с Стефи сме се събрали отново да направим едно интересно предизвикателство, по-скоро игра, която аз сам си така съчиних, измислих, някакви неща ми дойдоха на акъл от интернет. Не се чудете, защото съм застанал така тъпо, това е, защото съм по-висок от Стефи, трябва сме на една височина, аз съм приклекнал като идиот, но в днешното занятие, какво ще правим, Стефи? Ще се потапяме и ще трябва да теглим тук едни такива балон, не балончета, ами... Те са топки, всъщност имаме три камери, които ни снимат от различни места. Това са нашите топки. Самото предизвикателство, самото предизвикателство е с неудобни въпроси. На всяка топка има по едно номерче, което показва номера на неудобния въпрос, който сме избрали преди това. И отгоре има едно оградено число, което всъщност са броя на точките, които печелим. Но как ще спечелим точките, които са на всяка топка? Хващаме с устата и трябва да оцелим ето тези кофички там, които са наредени една върху друга. И ако ги оцелим, тогава печелим точките, които са на самата топка. И какво прави сега този, който е с по-малко точки и този, който е с повече точки? Ще видим накрая, ще разберем, останете до края, ще има някакво предизвикателство, сигурно. Чакай малко, преди обаче да почнем, искам да съобщя, че на 9 ноември ще има едно много интересно събитие в София, в Парк Център София, на което ще можем да се видим. Така че очаквайте видеото другата седмица за повече подробности, а също така през ноември месец ще можем да се видим и в Габрово, но предстои да разберем. Тихо сега, повече ще ви издаваме в следващите видеа, така че да ги следите. Всеки петък Стан качва видео. Добре, заболяха ме краката. Добре, айде, давай, айде. Сега целта е да си потупа главата, така че да изтегла топка. Е, има правите, можеш ръце. Добре, можеш ръце. Дай. Значи, пети въпрос за 15 точки. Сега так му... Аз съм си записала въпросите. Сега всъщност аз си спечелих 15 точки, тя ми задава въпроса, който е на топката. Така, пети въпрос. Душил ли си миризливите чорапи? Ами да, случвало се да си душа миризливите чорапи. Да, душил съм си ги. Ти не си ли си ги душила? И аз съм си ги дължила. Айде, това не е въпрос за мен! Добре, хубаво, аз те прекарах. Така, айде сега, мръдни се. Лавя, чакай! Давай, потапи се! Кристия, аз си потопих цялата зурла. Обаче то е много странно, защото аз нямам толкова голяма уста. Айде. Давай, мафания с зъбите. Станислава, не се смей! Давай! Седем! Сега за седем, седми въпрос за колко точки? За 10 точки, давай! Не можа да ги спечелиш 10 точки! Това, добре, защо си ги сила толкова назад? Ти си ми направил някакъв номер! Не е верно, на какъв е седми въпрос? Отрязвали ли са те? Да, отрязвали ли са те? Еми да, всеки има такива моменти. Да, и мен съм отказал. Другото е едно момиче, което много харесвах в 8 клас. Казах и зайченце, пиленце, тя обаче да съжалявам, не те харесвам. Беше много гадно, ама призвява. Поне момичето ти е казал. Стига за други жени си говорил. Да, девети въпрос за 20 точки. Да. Аз съм много точен! 20 точки си ги спечели. Какъв е въпросът? Какъв е най-дългият период, който не си закъпал? Това е било, като съм бил някъде... Може би 3 дена. Не знам, 3 дена. Не беше много. Мръдни се! Чакай! Повече от 20 точки тук има ли? Ти колко време не се къпала? Не, всеки ден се къпя. А питат хората въпроса, кой е най-дългият период, когато не си се къпала? 2 дни. Добре, вече са били 5. Вярно! Мондарка! Може да се изчисним тук. Давай, Стефи, сега си тя. Съм се сложил шапка да не ми влизам. Аз междувременно тук ще огледам сега. Какво ще огледаш? Ми някой с 20 номер. Но ти още не си потапиш главата. 6 номер за 20 точки. Добре. Давай сега. Ма прецели се хубаво. Ма дай малко по-назад. Толкова се амбицираше. А пък шести въпрос е, пръскал ли си в кола и дали си обвинявал някой друг, че го е направил? Не, никога аз това не съм. Признай си. Аз не пръскам в коли, само на отворни прозорци. Добре, сега съм аз. Аз ти си ги оглеждал. Някой с по-малко. Ей, това не е честно. Айде, рибки моя, давай.
Чакай! Значи това е 10-ти въпрос, играеш за 5 точки. Защо за 5 само? Айде, айде. Ти направо! Ама аз ги удрям в основата, защото пиши ми 5 точки. 5, пак са нещо, какво? 10-ти въпрос беше ял ли си си суполите? Ял съм си ги. Всички като малки сме си яли суполите, да, като... аз включително също. Имаше едно видео в детската градина, как са ме снимали, аз постоянно съм с пръста в носа. и само една учителка зад ме удря по врата и ми каза, стигай рови вътре, няма злато. А сега какво правиш? Е, сега нищо не правя. Не правиш ли ти така? Тефи, моя нос не е толкова голям. Давай, удави се малко. Какво е това? 11-ти въпрос за 20 точки. Ти па се 20-ките налапваш. Пах! Ей! Добре, бе! Помирисваш ли се, когато си изпотен? Помирисваш ли се? Да. Аз между другото се помирисвам също, обаче аз като се изпота не мириша на гадно. Само ставам мокър, влажен, но не мириша на гадно. Между другото и моята пот не мирише гадно. Да, не мириш, така че ние може би са ни усолявали, като сме били малко. Ама пък ръката си за сметка на това. Това не е вярно, това е само от едни обувки китайски веднъж стана. 40 на 40. Добре, аз лапам. Айде, лапай. И измокри ми телефона, бе. Вън направо. Играеш за 10 точки, беби, втори въпрос. Добре, опитвал ли си се да скараш нарочно някого или някакви хора с интрига? Да. Да, признавам си, правил съм. Да, в училище имаше един дет, но ме дразнеше, защото всички те там нещо си. И... Какво? Еми, смисъл, на мен беше много лесно, защото бях супер манипулативен и всичките успях да ги скарам за един час. Веднъж успях да разделя целия клас на два полюса, лагера. Само за 40 минути. Това не е лошо. Да, но пък искам да ви кажа, че той по никакъв начин не го прилага сега. Ако да, сега вече... си години си бил такъв сезон. Сега ми е общо взето все е тая за всеки. Не, то път ще не мога. Станислава, с спирала съм! Какво направи, нали слагаш водоустойчива? За 15 точки, 8 въпрос. Прицели се. Горната. Ти ми оп! Не, вижте, не съм направи се. Ау, ти се спъна сама в мен. Целувала ли съм се в огледалото? Целувала ли си са? Целувах се. Даже си пробвах и на ръката. Всеки явно така е пробвал, да. Еми... Айде да не е тая. Как я полезна? За 5 точки играеш. Четвърти въпрос. Айде. Иха, щях да улуча камерата. Четвъртия въпрос е, дали си се наквал на обществено място. Изпускал ли съм се да, на публично място? Да, дали се изпускал? Ами не в интерес на истината не съм, обаче мисля, че ти можеш да споделиш много интересна история. Аз задавам въпрос към теб. Изпускал ли си на обществено място с Коби Мол? Търговски център. Да, търговски център. Ми, да. Да, и кога? Е, кога? Имаше разстройство, това всички го знаят. Мисля, че трябва да преминем към следващото. Давай. Ако изсипим водата. Добре. 12-ти въпрос за 10 точки. Давай, стреляй. Да, пази бе. Пикал ли си в басейн? Значи, аз в басейн никога не съм си позволявала да пикая, но в морето доста често си пишкам там и дори като бях по-малка, по-голяма нос. Не го казвай това, това не се казва, смисъл, да, сега аз Е, добре, нали сега да ти... Добре, да всеки може да се случи. Не, всеки никой не ходи по-голяма нощта в морето. Оле, аз бях малка! Как я облиза! Не пропусна! Еми, да, аз съм много добър в целенето. Така, първият въпрос е, крал ли си някога от магазин? Не. Никога не съм крал, защото аз нищо не исках се от магазина. А вие? Да, напишете в коментарите вие дали от магазин сте свивали я някоя ябълка, дъвка или дъвка турбо имаше ни едно време. О, 500 си. Давай, Стефи, сега лови ги. Лови. Да, тя така няма да дойде при теб. За 15 точки играеш отново на третия въпрос. Прицели се. Да, давай. Давай, нищо не разбрах. Айде, мака. Добре, на тебе, какво ти трябва? Начална преднина се едно... Чакай! А,
така, не оцели. Колко време прекарваш тоалетната по голяма нужда? Сигурно. Аз съм за точно 30 секунди. Да. Е, не, дай да си приключим това. Не, не, няма да си приключим. Значи ти изгуби. Стига, изгуби. Ако не знаете какво е това, не сте гледали видеото в канала на Стефи, това го забъркахме там. И този, който изгуби в нейното предизвикателство, трябва да изпие едно шотче. И тук ще трябва да изпие. Това не го знаеш, това сега го измислих. А, така че Стефи, от бачонката. Така, само да кажа, че в това има бира, боза, айран, оцет, сокче от праскова, портокал, енергийна напитка, кола, кафе, чай, спарайк, не знам някакви други. А, не, неща. Ужасни, около 10 съставки. Ами, това беше по принцип нашата игра, аз печелих, нали, отново. Надявам се да ви е харесало, ако това е така, може да споделите видеото. Напишете ми долу в коментарите дали ви харесва тази игра и дали искате да игра с някой друг. Ето от тук може да гледате видеото в канала на Стефи, което направихме. Тук ще има плейлист с хелоински видеа, които сме правили, така че отидете, гледайте го. Мисля, че ще ви е интересно. Тук ще бъде канала ми за абониране, а от тук не знам нещо друго ще сложа. Органайзер. Да, ще видим. А вие очаквайте другата седмица да ви съобща за събитието, което ще бъде на 9 ноември в Парк Център София. Ще ви хареса много, така че до следващия път. Ай, чао! Чао!